Това не са просто враснали косми. Случвало ли ви се да се появи пъпка под мишницата, която да изчезне и да се появи отново? Много хора смятат, че това са враснали косми или цири, но когато тези възпаления започват да се повтарят, може да става въпрос за състоянието хидраденитис супуратива. Да, произнася се малко трудно и предполагам малко от вас са го чували. Става въпрос за хронично възпаление на кожата, често на местата на триене, в зоните на подмишниците, слабините или около корема. Проявява се с поява на подути болезнени възли и абсцеси, които често преминават в неприятни белези. И като повечето хронични кожни заболявания имаме различни видове лечения в зависимост от стадия, от съвременни биологични терапии дори до хирургични интервенции. И сега внимавай! Лазерната епилация също може да бъде част от лечението на хидраденитис супуратива. Като намаляваме броя на космените фоликули, по този начин ограничаваме бъдещи епизоди на възпаление. Назначена лазерната епилация в точния момент е неизменна част в лечението на заболяването. Ако подобни възпаления се появяват отново и отново, не ги приемай за нещо нормално, а заповядай при нас за консултация.